Здравейте хора, както виждате, днеска ще играем Грани, а сега си я инсталирам. Ето. Аз вече я инсталирах. И всъщност ще играя с моя братовчет. Абонирайте се за канала, ако имам някъде към 30 лайка, ще се покажа лицето. И добре хора, малко пауза ще пусна. Добре хора, ето ни една минута по-късно, ето я Грани, инсталирах я, вече влизам. И първи ще я багна. Най-лесното, да му и да взимам по-лесно да бяга. Добре. Хора, ето ни в играта. Добре, аз вече влязох. И не забравяйте да цъкнете лайка. Като съберем 30 лайка, ще се покажа лицето. Всъщност аз играя с братовчет ми. Ето, братовчет ми влезе, сега чака мене. Ето мене. Аз няма да я лагна, защото аз чакай да много си... я играя. Добре, да. Влизаме. Влязо вече. Добре, аз първи ще видя горния етаж. Добре. После ще влиза долу. И аз хора, ето сега прирежда, прирежда да влизам, ето ден едно. Братовчет ми вече отива при Гранито. И всъщност ще направим песен. Много ще е кратка. Първи така. И така ще само правите в леглото и тя се баква. Ама внимавайте да не се убие. Да, трябва много бързо да го правите. Сега чакам да влезете с Гранушка бабушка. Аз не мога да... Ето. Добре, ако не знаете... Ето я! Само да не ме убий, молете. Тук има, ето това е... Айде, багнахме я, човек. Браво. И отиваме. Тук има ето, както виждате. И това пишете в коментарите какво е. За колата. Добре, аз ще избягам от вратата. Хора, първо планираме с братовчет ми да играем лесно. Аз после ще играем хард. Не, аз си нормал и тогава хард. Да, и най-трудно. Ами добре хора, отивам да направя с клещите вратата. Добре, не си няма така, то се е така. Добре, в туалетната мой да има нещо. Не, няма. Добре, отивам сега долу да отрежа и другата. Чакайте, че и така ми звъни. Добре хора, ето ме на газ за колата. Отивам долу. Ало? Хора, за малко пауза. Хора, ето ни 2 минути по-рано. Намерих част за пушката. Добре, хора, отивам да сложа част за пушката. Много... Тук пак нещо няма. Добре, хора, за малко извинявайте за паузата, но отивам долу да може да си направя пушката, да съборя онова нещо. Отверката. Да, отверката и може да има там монстърки и карки и другите. Тук не видях кой има. Да, пауърки, падлор. Всичко може да е. Ами видяхме. Ами по-лесно е да и багнеш и да играеш така. Ама тук не видях. Аз тук не видях кой има. Ето, хора, чакайте пауза. Добре, хора, ето ме отново. Вънка съм къса нещо. Тук ме да има. Айде бе, бабо. Аз отивам вътре.
Никам са тук в тунелите, ама не открих нещо. Нищо не открих. Не видях някъде горе. Но шкафовете. Бахнах я. Брато, седне сега бахна пъпата. Ама тази музика ще продължи. Да, и музиката ще си... И аз играя всъщност без звука, но... Пък то грани ми е багната. Виж, ще кажа един. Няма да стане. Добре, хора. Стана. Дори може да не. Ето си бъде. Ето я грани, хора, багната не може да ми направи нищо. Ето, вижте. И бяха ши. Всъщност не намерих още нищо. О, не, аз не видях тук, че какво има. Тук, бе, може да има някакъв съвсем. Ами хора, ето търсим. Намерих свещ. Ама не знам. Ой, чак за пушката тук. И на мен. Чакай да вземем. Ами хора, ето пале се ето. върна. Добре, отивам да правя пушката. Добре, отивам долу да слагам пушката и ми остава само едната част и то голямата. На майка не видяхме какво е тук. Пред мен нищо да. Кой може да... Я на гариката и тук. Ето само едната част е тя къде е, не знам. Това ли... Просто ще търся мой да е тук. Не тръгвам. Един път... Да ни е в колата. В колата не видях кой има. Аз видях... Нищо. Това е за... Добре, хора, аз намерих спайдърки. И... Да. Вау. Ама не ми трябва, отивам горе. Въобще нищо няма. И тук нещо, просто един газ, може да избягам и от колата. Ако не, ами от колата може да избягам или от там. Ами хора, може още малко и приключва видеото. Защо? Ами, още малко. Ти ще избягаш ли? Да, Само какво се стана? само как му беше, бе? Падлоки Пауърки! и онова чука и мастърки и бяга. Аз не видях мастъркито. Да, бе, аз търся. Да ни е при мене в шкафа. Не, в шкафа нещо няма, освен Нещо пише. ще ми дава спайдърки. Добре. Искам да отида при майката на Грани. Кой ще ми даде? Отивам долу, хора. Аз тук на шкафите не видях, бе. Да, спайдърки. Ето, нали? Каза пушката малката. Добре. Ето я бе част, тази тъсния 3 часа. Пък тя беше при колата. Аз сега ще... Когато направя това... Чакай да взема патрон. Отивам да съборя проверката, дано да има там мастърки. Сега ще... Еми хора, Само голямата ми стана. може да направим и втора част. Абонирайте се. Добре. Хоп, падна. Да, проверката е. Добре, отивам. Ако трябва, направете ги 1000 лайка. Но нашето лице ще си бъде тайна.
някъде това видео има 30 лайка и тогава ще си го покажа. 30, аз искам да е 30, но не знам за кой. Добре, отивам долу, ето, сега отварям да не бъде вътре мастерски. Отивам да пая какво? Падлоки. Браво! Отивам да отворя. Тук падлоки има. 100 на 100 ще си избягам от вратата. Добре, да видим. Тук ще има. Шапонки трябва да намеря. Шапо. Добре, хора, ето отварям това и ми остава... Кой ключ имам, бе? Кой? Падлоки. Да, аз имам... И не знам. Ето бе, имам го падлоки. Къдя? Кой? Падлок. Падлок. И аз не знам за какво е. Не е за това синия отряд и синия. Да бе, да не е за нещо вънка. Или тук май не видя. Това е за паяка, бе. Когато пуснеш книгата на дъщерята. Хора, ще ви покажа един свят. Ето спайдърки. Ето, чакай, да. Те с проверка не ми Падаш трябва. тук, така. Ето аз имам книгата. Ако е тук границу, просто прави така. Искам да пазам тук, ама нямам спайдърки. Аз за колата. Какво карти ли намери? Не, другото. Унази част. Бялата. Парт. Да. Кодът. Кода ли намери, бе? И аз ще събудя това на границу бабушката. Майката ли бе? Да. Добре. При мене не иска код. Защо? Не знам, а при тебе. Искаш ли? Добре, хора, след малко приключва видеото. При мене няма да се случи. Знаете ли какво? И ще следващия път. Сега, като го направя, ще изработя видеото. И следващия път, знаете ли какво ще стане? Давай! Тук Ще играем част 2. Да, и то версията на SpongeBob. Да. И абонирайте се, хора, и айре, чао от мен. Защо, бе? Чакай, бе, само да Ще има втора част.